Здравейте, аз съм Стефания Бюрк и днес буквално в рамките на няколко минути ще ви покажа как да постигнем оптимално здраве с една абсолютно супер технология. Сега ще споделя екрана си и ще започна презентацията. Окей. Днес имам удоволствието в рамките на буквално на няколко минути да ви запозная с продукта пластират за фототерапия Хикс 39 и ще ви покажа как наистина по абсолютно естествен, натурален начин можем да постигнем абсолютно оптимално здраве. Това е едно добро място, на което да кажа, да отбележа, че аз съм представител на марката LifeWave и тази презентация няма за цел да дава медицински съвети, тя е само с информативна цел, както продуктът споделен в нея не трябва да се използва за диагностициране, лечение, лекуване или предотвратяване на каквото и да било заболяване. Моля, консултирайте се с вашия лекар преди да предприемете каквато и да била сериозна промяна в здравето или начина си на живот. За да започнем да навлезем в темата, ще ви помоля, нека да си спомним колко много енергия имахме, когато бяхме деца. Или когато наблюдаваме деца в момента, виждаме, че те са през целия ден, от сутрин до вечер, неуморими, играят, пълни с енергия, на другия ден могат да го повторят по същия начин и още един ден, и още един ден, и още един ден. Но как изглеждат нещата при нас сега, при повечето от нас, изглеждат по този начин. Каква е причината? Причината е, че с напредването на възрастта, лечебните ни клетки стават все по-малко и по-малко. Те намаляват драстично. Лечебните клетки се наричат също така и стволови клетки. Този термин е известен за повечето от нас. Когато те започнат да намаляват, това води до появата на бръчки, до появата на сиви коси, болки в тялото, проблеми с органите, намаляване на енергията, бързо се изморяваме, рани или наранявания не се възстановяват бързо. Виждате, че проблемът на практика започва още след 20 годишната възраст. На 25 години вече, на 30 годишна възраст вече сме загубили 60% от тях. И така прогресивно те намаляват с 50, 60, над 60 годишна възраст, а на 80 годишна възраст те са намалели до 95%. Което разбира се обяснява защо в тази възраст хората съответно се възстановяват много по-бавно, рани заздравяват много по-бавно и така нататък, защото тези лечебни клетки мутират, заспиват или тези работници, които имаме, са много по-бавни и не си вършат работата както трябва. Но разбира се и факта, че броят им драстично намалява, играе огромна роля. Какво е стволовата клетка? Стволовата клетка е една неутрална клетка на практика, която има способността да се превърне във всяка една клетка в тялото, откъдето тялото ни има нужда в момента, в някакъв орган или тъкан да бъде възстановен. Например, една стволова клетка може да се превърне, тя има тази способност да се превърне в мускулна клетка или в полова клетка или в имунна клетка, или в кръвна клетка. Там без значение а, а, от това, тя отива там, където има нужда и се превръща в тази клетка, в която има нужда в момента в съответния орган, за да се възстанови. Това е най-накратко казано. Продуктът на LifeWave Hicks 39 прави точно това. Той помага на тялото ни да увеличи броя на лекуващите ни клетки в тялото, чрез по една много специална технология, която ще ви покажа след малко точно как функционира по възможно най-лесен начин, разбираем начин. Това, което прави този продукт е клинично доказано, с много тестове и много важно. Няма друг продукт като Хикс 39 на пазара. Просто не съществува друг такъв продукт. Той е абсолютно безопасен и не трансдермален. Това означава, че ето това е пластира, че нищо от него не попада в тялото. Това не е медикамент, не е някаква хранителна добавка, която да влиза в тялото. Абсолютно нищо. 96% от хората получават резултати от този продукт, а останалите 4% при тях трябва просто да се коригира леко начина на хранене и хидратация, те също получават резултати. Това е изключително феноменално наистина.
Много достъпен като цена, защото терапия с стволови клетки е много скъпа. Това става въпрос за хиляди долари или евро, в зависимост къде се прави, какво се прави. Също така, технологията е патентована. Как функционира този продукт? Вече ви го показах. Това е този маничък пластир. Ето, виждате го по този начин, толкова голям. В момента, в който го сложим, залепим на тялото, на практика, той функционира на същия принцип, както когато излезем на слънце. Слънчевата светлина, лъчите, слънчевите лъчи стимулират тялото, когато попаднат върху кожата ни, стимулират тялото ни да започне да произвежда витамин D3. Нали, това е ясно. На същия принцип функционира и този пластир. На практика той улавя тази инфрачервена топлина, която е форма на светлина, която нашето тяло излъчва. И благодарение на тази кристална решетка, която е тук в пластира, рефлектира обратно нашата собствена инфрачервена светлина или топлина, рефлектира обратно към кожата ни, което стимулира тялото ни да произвежда много полезни за здравето вещества. И това е принципът, на който функционира този пластир. Дейвид Шмидт е създателя на продукта, той е изобретател, това е един наистина невероятен човек. За мен бих казал, той е гений, който е държател на над 200 патента и всичките продукти, това е водещия продукт, флагшип продукта на LifeWay X39. На практика е патентован, ще ви покажа след малко патента. Дейвид Шмидт е създателя и CEO, директор, управляващия директор на LifeWave, който има за цел наистина да подобри живота на милиони хора по света чрез технологията, която той разработва. И тази технология се нарича технология на фототерапия. Това е патента на продукта. Може да го намерите в интернет, за който се интересува на сайта на компанията. И всички клинични тестове също са достъпни за всеки един човек, който се интересува, който е, например, идва от медицинския бранш, от медицинската сфера. Много лекари, медицински работници, натуропати, остеопати, хомеопати работят с този продукт, но както също и хора, които не са от медицинската сфера. Има много обучение, има много информация, човек може да се образова на тази тема и да бъде достатъчно компетентен какво прави този продукт и как да го представя по най-добрия начин на останалите хора. Тези над 80 клинични теста са също на сайта. Предимствата на X39 са много. Аз за първи път срещнах продукт и това беше причината, поради която аз наистина реших да започна да споделям този продукт с мои близки, познати приятели и с целия свят, защото един единствен продукт аз получих, аз ще ви споделя накрая моите резултати, но имам толкова много резултати и толкова широк спектър на резултати. Аз не съм срещала до сега, затова казваме, че няма друг такъв продукт наистина на пазара. Само с един пластир човек може да постигне всичко това, което виждате изброено на слайда. Подмладяваме се буквално, ние връщаме времето назад. Това не е антиейджинг продукт, а е продукт за връщане на времето, защото когато тялото ни започне да произвежда млади, здрави, нови, стволови клетки, буквално процесите на стареене се обръщат. И за всичко това нещо виждате всички тези ползи, по-млади, по-здрави клетки, повече издръжливост, повече подвижност, по-успокояващо действие, по-добър сън, и така нататък, и така нататък. Как да използваме X39? Това е другото предимство на този продукт, защото е много лесен за употреба. Залепяме, махаме хартийката отгоре, ето виждате, отлепяме го по този начин, залепяме го на две места, или на врата отзад, или под пъпа, два пръста под пъпа, на чиста суха кожа, сутрин, да речем в 9 часа сутринта до 9 часа вечерта. За по-лесно, разбира се аз лично си правя аларма на телефона, за да не забравя в 9 да го махна и свърлям го, на другия ден повтарям това упражнение още веднъж. Много е важно да пием чиста вода през деня, през целия ден да сме добре хидратирани и да консумираме храни с високо съдържание на калий, магнезий, на минерали и съответно или да вземаме добре балансирани електролити, за да сме добре хидратирани. Това е важно, много важно условие. Какво да очакваме? Всеки организъм е различен, така че всеки ще получи различни резултати, но продуктът действа на цялото тяло, на целия организъм. И той отива там,
започва да работи там, където е най-необходимо. Затова попълнете формуляра за проследяване на здраве човека, който ви изпрати тази презентация. Ще ви го изпрати в момента, в който започнете да ползвате, направите поръчки, започнете да ползвате продукта. Проверявайте ежедневно, ежемесечно резултатите си, проследявайте, направете изследвания преди, направете кръвни тестове, направете каквото е необходимо преди и след 3 месеца, след 6 месеца. Също така се ангажирайте, моят съвет е да се ангажирате за минимум 6-12 месеца и повече, като обърнете внимание през този период на на конкретен дискомфорт или конкретен проблем, който вие искате да решите. И просто следвайте процеса. Това са моите резултати. Аз ползвам продукта от 7 месеца и честно да ви кажа, не съм очаквала да, не съм очаквала наистина да получа някои от тези резултати, които виждате тук. Аз се надявах трайно, но не очаквах, защото съм пробвала какво ли не до сега. Но сънят ми се подобри веднага, още на първата седмица. Кожата ми стана по-еластична, по-блестяща, по-стегната след буквално 4-5 седмици. Косата ми расте в момента, нова бебешка коса, расте наистина много бързо. Изчезнаха болки в ставите, в коленете, когато изкачвах, например, стълби. Това беше голям проблем при мен. А също така регулираха с хормонален дисбаланс, се регулира. Също последните 2 месеца нямам симптоми, които имах винаги при месечен цикъл от ендометриоза. Това е нещо наистина много неприятно и само момичетата и жените, които са се сблъскали за този проблем в живота си, знаят за какво говоря, но от 2 месеца нямам никакви симптоми. Това е моят личен резултат. При вас, разбира се, вие ще получите вашите лични резултати. Също така капацитета на белия ми дроб мога да напълня, да придишам и да дишам нормално, което преди не можех, вследствие на заболяване, което съм изкарала много отдавна, заради срастване, това също изчезна. И многократно съм се убедила от болкоуспокояващия ефект, пред това много бърз болкоуспокояващ ефект от продукта, след заболекар, например, или след някаква травма по време на спорт, нещо, което на разтягане или болка. В момента, в който сложа пластира, болката наистина изчезва, буквално в рамките на няколко часа. Това са моите лични резултати, както казах, и как да се включите, как да започнете да ползвате продукта на възможно най-добрите цени. Аз лично ви препоръчвам да се включите като представител на марката. За това компанията е приготвила 3 пакета на преференциални цени. Разбира се, Кор е за 3 месеца. Получавате 3 опаковки от X39 с 30 броя във всяка такава опаковка. Адванс е за 6 месеца, а премиум имате 20 опаковки. Това е по-голям пакет, например, за човек, който има клиника или има някакъв център за здраве и красота. Имаме много такива също партньори. Може да се възползва от този пакет, защото, разбира се, цените са колкото по-голям брой Хикс 39 поръчваме, толкова е по-добра цената. Това са цени без ДДС и транспорт. Препоръчвам ви да се обърнете към човека, който ви е изпратил тази презентация. Той ще ви даде насоки, ще ви помогне да направите първата си поръчка и съответно ще ви помогне, след това ще ви отговори на всички въпроси, които бихте имали относно този продукт. Благодаря ви за вниманието. Надявам се да съм ви била полезна с тази информация. Пожелавам ви много успех, грижете се за себе си и до скоро. Чао!